Доре, знаеш ли къде е мъжът ти? Моля, в мебели идея с чужда жена. Meanwhile, А това легло върви в комплект с матрак колаген. Изключително удобно легло, с ракла за съхранение, която се отваря с едно движение. И освен това има и LED осветление в таблата за повече комфорт, за красота. Хайде, пробвайте го! Добре. Не просто удобен, но Доста е добре. кълъфът му е обработен с колаген. Знаете ли, че тялото ни губи влага поради редица Фактори, като например стрес, а колагенът спомага омекотяването на кожата ни и абсорбира влага. За аминокиселините в структурата му няма да говоря, ще замръкнем. Ето вижте като легна, как ще се адаптира към тялото. Какво правиш, бе? Заспал съм. Така ли се измъкваш? Все не можеш да спиш, лекарства за сън пиеш, а сега и с чужда жена в леглото ни. В леглото ни, то дори не е наше. Наше, купувам го. Ей сега да те видя как ще ми се извиняваш. Госпожо, моля ви се, аз само го консултирам. А освен това, нашите тапицирани легла този месец са с 15% отстъпка. Голяма късметлийка сте. Купете си леглото и матрака също. Така жена ви ще ви консултира вкъщи. И бракът ще се заздрави, а тъщата ще се успокои.